Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не.